Здравейте хора, аз съм Анимус, тук с мен е Скю и Кобра. Да. И да, това е клип на Eglars, нали, в Teams. Искам да кажа, че в близката една седмица или две седмици, нали, седмица или повече, аз няма качвам клипове. Ще качва вашия приятел Скю и Кобра. Нали, от The Flyboys. Аз този клип сега ще кача в Animus BG и там да си знаят, ако има изобщо там хора, които гледат. Да, и сега играем Eglars, ще спра на пауза. Той има 30 секунди, ама ще спра на пауза, докато почне да не чакате и да не правя. Хора, тук сме. 4 секунди остават. Хора, имаме 6 човека в тима на пъл. Май ние ще ги мачкаме, не знам. Взели 20 блока, взимай. Да. Така ще ги мачкаме. О, тук пълно бе. What the fuck? Той е VIP, той е и Ян е VIP. Виж какъв мап. То сме го играли, нали знаеш? Да, но го мразя. Ама една и така горе да чист. Не, честно. Аре, отивам ти им прави блокове. Не е много яко с много хора, ама да. Аз бих играл сам, в смисъл, мен ми е по-яко. Или поне да има 3 човека. Колдо мисля, че имаше. Бързо блокове ми трябват. Ами, сега ще направя горе-долу колко. Не също си строй ти. Оф, яйцето сега на... Яйцето, вие ти ще го почна това, аз сега ще почна да стоя. Само да, окей. Значи правя блокове. Хора, може да ми лагва малко. В смисъл... Моето не лагва хора. Яйцето градете, яйцето. Окей, аз ще го оградя. Гради яйцето, аз ще продължа да стоя. Свършихме блокове. Тим се направя. Аре, Айран. Баси лага е. Това, че му е слаб компа. Хора, когато Анимус го няма, може да очаквате клипа на Skywars, ако нали ви се играе. Skywars. Ако искате, да, Skywars. И на FIFA и там другите мизерики. На FIFA може да има клип. Но повече очаквайте на Minecraft, защото и на Лига, защото това ми се играе в момента, ако нали... То падна. Много е зле. Айде виж, дай ми блокове. Имам само един за яйцето. Виж още колко малко са. Човек, аз съм видел. Няма, марей. Не, то трябваше. Оф. Много е тъпо с много хора. Тъпо ми. Ти ме предложи този тим. Дайте Ирон. Айрон. Дайте Айрон, бързо. То няма. И ти само си правят дрони, бахти. Да стигнем до мидата, ще правим брони фул. И много щедър. Колко ти даде? 9. Той 7 аз взехте. Още 2. То сега какво прави? При блокове, аз съм 10 блока. Не знам дали ще стигна. Аз ще фармя. Пиши К. То някои вече стигнаха, бах. Гледай. Не, той не трябва. Така, браво. Ти ще избира. Ето бе, живи сме, здрави сме, прави сме. Това го бил. Хел. Къде си? Един зеления бил. Помогни де. Ти ще умра. Къде си, бе? Един син го бие, той го бие. Купи ми... Бие се тук с един зелен. Окей. Аз ще фармя още 2 диаманта. Давай, базата. Всички си направо дойдахме тук. Направо хвърля направихме. Хайде, аз ще имам за още. Аре, през 6 секунди. Аз тук взема. Това Те скоро я няма. превзех на мид. Супер. Лагва. Хора, дай един блок. Хора, даже не го взех. Дайте дъм. Чай. Дъма имате. Прекъсва ти нета. На мен? Или на мене, не знам, един от двамата. На тебе ти не, тия зелените тъпно стигнаха на мид. Дайте един тия. Аре, един диамант ми трябва. Аз съм 4, ще ти дам. Ти бъгавия сървър. Хора, вижте как ми бъгва. Аре, връщай се базата, бързо. Аре, събрах диаманти. Пишема, привет, човек, ела бързо. Бързо, ела, бързо. Бързо, бе, човек, аре. Паднах с 10 диаманта. Мерси, че дойде. Какво? Няма храна. Да. Няма спит. Няма музика. Напъл, брат, напъл. Какво съм ти виновен сега? Виновен си. Мерси, че дойде да им помогнеш. Няма стъпен си отида. Да беше дошъл. И какво като нямаш ти? Не съм ти виновен.
тук си пълен с диаманти. В смисъл ти нищо нямаше. Аз имах 10 диаманти да апгрейд на това пък. Имах 4 диаманти. Еми, добре, по-добре, аз имах 10, ще го апгрейдна. Аз нямам храна, да направя. Пока Аз тя- нямам толкова спид да дойда да го избия. Нямам нито мечи, нищо нямам. 8 ти минувам сега аз. Айде да не се караме, ако може. Какво се прави сега? То пред хората. Опитам да събера нови. Или се това вече да се пълна. Аре аз чувам. Че са превзели. Имам 3 диаманта. Аре аз това го бия дет за тебе. Аре бе, умри бе. А то къде отиде? Помогни ми. Ама няма отзад ще ти помогне. Избягам. Бек, нямам достатъчно диаманти. Ако ми нахлуха. Аз подсигурявам блоковете, в смисъл пътя за нощ. Защо голд? Кой ще подсигури пътя за нощ? Подсигури го. Сам ли? Един път, какво толкова? В смисъл няма де го подсигуря. Да падне някакъв тапанар, който не да играем на него. Да се оправя. Аре бързо, че чакай да иде към нас. Бързо ще ме избили. Тук никой няма бе. Изобщо. Ето се оградихме яйцето. И Аз хубаво. съм 5 голд. Няма го апгрейдваме. Идва към мене. Бягай. Кой идва? Това са мана. Идва. Аре, Спокойно бе, изгони го. Играем в Ghost. Мисъл, да, сайта го виждате вдясно. Предполагам такова ще е IP-то. виж как подсигурили. Виж по-мизерно го подсигурили. Добре, по-добре от нищо. Гледай се как се върви. И какво кажеш? И каза, че ще имаме клипове с фейскам, нали? Така е. Главно ти. Пак. Не е смисъл да си знаят хората. Бягай оттам, бе! Кой ще ми помогне? Нъбла с 20 диаманта. Кой те е карал да ходиш? Вчера на 3 дъма. Аз ги сложих. Защото и ти си нямал 20 диаманта. Защото дори не сме апдейтнали таймън генератора. Те не сме го пуснали. Те ще го апдейтим. Айде! Тая игра ще е много тъпа. Извайте на микс. Аз чекам соло да играем, те не ще играят. Соло е най-хубаво. Айде си ще са превзели лида червените. Аз съм виновен. Ние кога станахме 4, бе, бяхме 6 човека. Ми бяхме. Някой хора ги мързи. Ще ме избият. Аре! Върви. Тия се бишки в некатинка. Той тук е мала. Никой не се е сечил. Някой е хакер, казват. Аре, аз правя един камен мечи. Камен меч. Много нереално, меч от камъни. Бах ти нереалната игра. Аре, трябва да апдейтнем Diamond генератора, бе. Очакваш. Какво чакаш? Иди към мида, бий се достойно и събери такова. И се достойно. Арде. Ма аз ще строя към другите път. Към другите. Ние още не сте развили към другите. Ще да има, бе. Само да не ми лагне, да не падна, както винаги. Аре, да ги бий. Не какво.
Ние му сварим. Бягай, още нямаме нищо. Ще ни прибият там. Аз ще играя с щити. С щит. Така нашата трудно. Чакай, ти имаш ли щит? Ти нямаш щит? Дай десен бутон. Има. Няма щит. Как да няма? Имам щит, бе. Гледай има. Няма. Виж ме. Няма щит. Не го ли виждаш? Не го виждам. Хайде, ходим. Зет. Защо си тук? Ти се буташ сега. Аре, бъде ти знаем. Аре, ходим. Мората. Отивай де, чакай малко. Винаги трябва да го убивам. Аре, много е. Сега ако те убиеш. Аре, че сега ще ме бутне. Да, мерси много за помощта. Че той ти го уби. Аз го убиха в мен, знаеш колко неща има, бе. Направо. Да го беше убил. За какво го стави да идва към мене? Опитвах се да го убия. Обаче не стил мен какво съм ти виновен, бати. Виновен си за Втора световна. Кеф си. Отнаправя се някакъв американец ще ни гледат някакви руснаци. Човек, ти точно знаеш нещо за Втора световна. Не. Ти кой клас си, бе? Къде съм сега? Ела тук при мен с една кирка. На кирка? Напри. Да имах. Пълен си с ресурси. Да, бе. Ти виж, аз нямам нищо, ти си Имам пълен. един ник 15 айфони на бълня. Ти по-добре от нищо. Аре бе, хора, много сте славни. Сега се е злавна пътка. Те няма диамант. Къде е тръгнал това? Ти виж го къде е излъгнал, за да се бъхте. Това съм, Човек, този път няма да дойде. Бързо убих го, докато идвам тук. Остай, бягай оттам, бягай. Ай, браво. Виж, така си гледам. Аз направя. Обрах нещо. Гордо. Тай да стане много смотана после. Ако направя кирка, ще можем да ги бутнем. Така да им бутнем яйцето. Те има ли... Подсигурили ли си? Да. То за това ни трябва кирка. 5 диаманта. 20. Аре бе, човек, защо никой приятелите не е отишъл за... Не, сам всичко отивам да фармя диаманти. 7 диаманта. Ясно. Това превзе и мида. Защото в момента много тъпо са. Аре, пах тъпия път. Никой не може да В тича. момента фарми диаманти. Колко? Взимай, колкото имаш, бягай. Защото ни е важно всичкото. 2. Един бират. Аз Аре, ти фарми. седим. Някой да не е отишъл да ни чупи яйцето. Чакай. Никой не е. Връщай се, връщай се. Върнах ми. Ти колко Това си имаш? ти. Аз имам един взех. Аре, пак. Чай ги оставим често. Айде, само ние правим всичко, никой друг. Аре, давай, пак. Насмей и така и друг ще отива за диаманти. Ай, ще се пазвам и... 4 диаманта, айде. Аз нямам храна. Чай съм метна. Без да няма да дам нищо за храна. Ама, айде. Аз тя на друго не знам. Мри, бе. Идва един супран да го бутна. От джилците. Откъде идва? От джилцата база. Идвам. Ето няма никой. Жълтата база. Аз го убих. Видях. Ау. Някакъв фарми и диаманти, фарми. Отивам. 4 диаманта ни трябва. Не успям да се... Мисъл, взимаш 4. Тук има... Защо така лагва този сървър, е? Аре, бил. Окей, бъкаджа. Това го сгонихме. Добре, тук отменям това. Окей, отивай ги оставаш. Бързо смени, бързо. Аре. Връщаме се, бързо. Ти видите по диамантите. Хора, вижте колко сме много, бе. То ходи по нищото.
Калагва този сървър, е. Имаш ли нещо? Тъв, аз го бия половин час, нищо не става и той да ме удари. Къде ходи това, е? А човек, още дай ми два диаманта. Нямам 2 диаманта. Айде, Нямам нищо. иди да вземеш. Отдолу ти знаеш къде съм в момента? Само това. Само това. Хиди ти вземи 2, ето трудно. Ти имаш броня, всичко, аз нищо нямам. О, още Идва още един, идва един. Аз ще Аре, го човек. избия. Ще го избия. Виждам ги. Той те изби. А не, Не ме това не изби. беше. Изби ме. Той изби всичките, бе. Гледай го хакер. Ми хакер, бе. Избяга. Трудно. Аре, бе, активира следващия диамант. Не, 2 диаманта ни трябва. Един. Окей. О, да, то повече не можа да ме бутне. То си лети, той е... И хакер, аре, не. Много ясно. Как му е името хакер? Аз стил. За един диамант. Само един. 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 Използва... Имам един. Добре. О, активираме му. Само да не ме подгонят или да не падне. Или да не ме цъпне. Да бе, той си пълни компютъра с... Аз го репортах между другото. Сега го репортна. Той как му беше? Хакер. Аре, активираме диамант. То той като ходи, като... Аз гледам. Сега ще вземем диамантите, защото аз го активирах, защото трябва да ми благодарите. Идва пак Аз ще хакер. правя цялата работа. Какво? Да. Аре, че не чупи яйцето, бе. М. Аре, бе, човек, бързо. Аре, бе, то нищо не го бия, пах. Не, рипсъм. Да, ти идиот е това. Бах хакера. Да, бе, той изпълни компютъра с вируси за хакове на Майнкрафт. Толкова трябва да си жалък да използваш хакове. Днес го привием. Не знае, че нищо не му правите в момента. Правим го. Вижда, отнема по едно дело. И той ни чупя яйцето, между другото. Под направя се хакер. Жълтите ни чупят яйцата. Чай ги нахраним малко. Падни, бе. Да, аз паднах. Ми да, това ще като гледам. Чупят ни яйцето, сега ще не избият всичките. Защото има един хакер. Аз съм много да. Името му е. Виж, то хакера се е пуснал така, че да не... Ей, такива просто много ме дразни. Това е още един провален клип. Такива мизерни. Айде да лепим. Не, няма левкам. Аз си довърша клипа. Ме мобих. Аз ще паузирам и се цъкаме соло с тебе. Всъщност не, просто хора, аз спирам си просто. Това беше от клипа, самятам да е за накрая. Аз бях Анимус, беше пълно с хакери и чо.